българският бизнес също не стои безучастен към случващото се в държавата, политическата нестабилност, защото от решенията на политиците пък са зависими техните приходи и въобще начина, по който държавата ги компенсира за тежките месеци. Знаете, след пандемията те се сблъскаха с високи цени на електроенергията. Правим разговор по тази тема с Ричард Алибегов, председател на Българската асоциация на заведенията. Добро утро. Добро утро. Господин Алибегов, поискахте в вчерашния ден налагането на вето за връщането на старото ДДС на вино, бира и изобщо слабо алкохолните напитки. Питам ви, до кога според вас трябва да има такава 9% ставка на ДДС? Тя не беше ли въведена като временна? Не трябва ли в един момент да отпадне? Тя беше въведена като временна. Нека да направим една ретроспекция. Тя беше въведена като временна за най-засегнатия сектор от 2020 година. Беше удължена и същата тази управляваща коалиция, която в момента действа в България, удължи мярката до края на 2022 година, само преди 2 месеца, 3. После ние от изказване на премиера, очаквайки антикризисни мерки заради високите цени на електроенергията и инфлацията, която е в страната, която е два пъти по-висока от тази в Европа, научихме всъщност от телевизионния екран, че видите ли, 2 месеца по-късно тази мярка се отменя, въпреки че беше гласувана до края на годината, без да получим, без дискусия, без среща с работодателските организации, с браншовите, без никаква мотивация. Всяка една мярка, която се въвежда, вдига се ставка или се сваля ставка, трябва да бъде мотивирана от Министерство на финансите. Добре, да, ама няма не как получихме никакви мотиви. Пак казвам, тази мярка беше гласувана до края на 2022. И пак, сега сме юли месец. Мярка въведена по време на COVID-пандемия, по време на извънредно положение. Не е ли редно? Извънредното положение и обстановка дори бяха отменени на 1 април. Трябва ли да има подобна мярка при положение, че реално вие можете да си посрещате колкото си видимо, клиенти. Няма видимо от Европа, както действат в Европейския съюз, никъде тези мерки въведени по време на COVID, специално за ДДС ставката говорим, не са се възвърнали обратно, тъй като се приема, че туризма ще се възстанови евентуално 2023-2024. Това бяха резултати за възстановяване на туризма преди да се случи войната в Украина. Става дума да се възстанови от двете години COVID. Тъй като няма как да приемем, нали, че на 1 април казваме вече няма COVID, което всъщност не е ясно. Както виждате, в последните дни се говори вече други неща за зимния сезон. И бизнеса да се възстанови на други ден. Идеята ми е, вие добросъвестно ще дойде ли момент, в който да кажете, мярката всички вече може да е спрят? Всички антикризисни мерки бяха введени така и в Европа и бяха удължени до 2022 края. Това, което се случи всъщност, което сме силно възмутени в бюджетна комисия в последните 2-3 дни, първо, че управляващото мнозинство при нарастващите цени на електроенергията отхвърли всякакви помощи за бизнеса, трябва да го кажем на този етап. Никакъв. Какво ще се случи в зала, ще видим. За енергийна помощ нулева, вчера към 8 часа или онзи ден беше 940 лева мегавата. Какво ще се случва с бизнеса, не е ясно. При такива цени какви са вашите сметки? Да направим пример. Няма сметки вече при такива цени. Как? При такива цени няма сметки. При такива високи цени на електроенергия, при липсата на каквато и да била помощ, трябва да кажем, че 60 на 40 отпадна като помощ за туристическия бизнес. Сега се маха и част от ДДС-то. Сметките за ток са невероятно високи. Това, което ни очаква от 1 юли нататък, са невероятно високи. И какво правите? Затваряте заведенията ли? Ми не мога да ви кажа какво правим, тъй като никой не е очаквал, че такова нещо е възможно да се случи, че управляващото мнозинство ще тръгне по този начин срещу бизнеса. А това са хора, с които ние сме разговаряли, имали сме срещи, специално ще кажа тук, тъй като целият бранш беше на среща с госпожа Нинова, когато тя стана министър на икономиката, как БСП застава зад малкия и средния бизнес. Ето го резултата, може да го покажем. 25 гласа от 26 гласуваха против вчера ДДС ставка. И то пак казвам, ДДС ставка, която само преди 3 месеца беше от същите тези хора приета да важи до края на годината. Така и не можахме да получим отговор защо се стига до това намаляне. Значи най-малкото, което ако има някакви мотиви, то трябва да се седне с бранша и да му се обясни. Видите ли, приели сме, че ще бъде до края годината март месец. Сега решаваме, че няма да е до края на годината, защото тъй като ние потърсихме такива въпроси чрез работодателските организации, на тристранните съвети, многократно поставям въпрос на министър на финансите от всички работодателски организации, отговор е защото така съм решил.
Изрично не може подчертавате, такъв отговор да има. Господин Алибегов, във вашата позиция, че от Асоциацията на заведенията и Сдружението на заведенията заявявате, че нямате политически пристрастия и обвързаности. Това е във вашата позиция. Питам ви обаче вас в лично качество, защо тогава участвахте в протестите срещу правителството. Видяхме снимки, на които сте на площада. Участвахме в протестите, тъй като това беше обявено, това вече 2 месеца близо. Ние се опитваме да водим някакви разговори с 740, опитахме се да водим някакви смислени разговори за компенсации за тока, опитахме се да водим смислени разговори за ДДС ставката, защо ще се махне. Както виждате, и министърът на туризма от един месец, мога спокойно да кажа, се скри по тези въпроси, тъй като той е нашия принципал. А ние трябва да се обърнем, ние трябва да се обърнем към него и той да се обърне към държавата и да каже: хора, какво правите. Не е наша работа ние да ходим със среща с политически партии и да говорим с тях и да се молиме те да гласуват в зала за ДДС или за енергийни помощи. Имаме си ресорен министър, обръщаме се към него. Това не се случва също на този етап, затова нашето недоволство, ние даже се бяхме обявили, че ще се включим към протеста на работодателските организации, който се отмени, който сигурно сега отново ще бъде на дневен ред. Това, което ние ще направим в момента... Протести ли да участваме? Това, което ние ще направим, всички национални сдружения ще събереме в много скоро време в Велико Търново и оттам ще излезем с решение какво ще правим. Протести не мога да ви кажа, тъй като не е ясно каква е политическата обстановка. При един евентуално служебен кабинет ние няма за какво да протестираме, тъй като няма срещу кого да протестираме. Но хубавото е, че идва правителен. Ако това се случи, ние ще обясним на нашите членове какво се случи в последните 2 месеца и хронологията. Ще покажем това нещо, кой как е гласувал за малкия и средния бизнес, за да може всеки да си вземе своето мотивирано решение при едни евентуални избори, как ще подходи бизнеса. Колко хора са засегнати в момента от действията на държавата, ако вие ги окачествявате като такива, които не само не помагат, а може би по-скоро дори ви пречат? Ние няколко пъти пускаме становище, че когато държавата не е в състояние или не е на дневен ред бизнес, туризъм да се помага, поне да не се пречи. Ние сме най-големия дял в малки и средния бизнес. Малки и средния бизнес е 85% от българската икономика. Може би най-голям дял в малки и средния бизнес е туризма. Тоест над 250 000 души са засегнати работещи фирми, които не знаем какво ще се случи от 1 юли. Не знаем какво да правим с цените, защото нали знаете, че ние сме направили вече едно ценообразуване за цялото лято. И сега ни се опрезират един месец преди започване на лятото, че трябва да се дигне ставката. При промяна на ставката ще има най-вероятно промяна на цените. Каква ще е тя? Колко ще станат цените абсолютно, на слабо околните напитки? Абсолютно не е ясно, защото не е ясно какво ще се случи с тока. Добре, да, ама вижте, сега казвате... Няма как да... Цените ще се вдигнат. Защо цените, крайната цена не се промени, обаче когато пък беше променена? Защото това беше антикризисна мярка за бизнеса, когато беше тя променена, за да може да оцелее бизнеса. Тук не е била... Движението е значи само в едната посока. Вие търсите социална мярка. Няма социална мярка. Както и с хляба няма социална мярка. Както и като с хляба няма да има социална мярка. И хлебопроизводителите го казаха и ще се види в следващите дни и месеци, че най-вероятно няма да има промяна в цената на хляба. Най-вероятно ще има и скок, както самия финансист. Очевидно, пак потребителя ще плати крайната цена. За съжаление, потребителят плаща винаги крайната цена, но разходите спрямо 2019 година, примерно в нашия сектор, са се дигнали близо 3,5 пъти. Ние няма как да компенсираме в крайната цена това нещо, защото това би значило да затворим заведение. За да има и връзки с предходната тема, на вас налага ли ви се да правите промяна в грамажите, за да можете да отговорите на очакванията на потребителите, които идват, за да не вдигате цените до безкрай? Не мисля, че това е пътя за... По-скоро пътя е тук да се направи бърз диалог, да има управляващо мнозинство, което се интересува от сектор туризъм. Да се седне на една маса и да се вземат спешни мерки, за да може, ако сега лятото, да кажем, ще се мине някакси между капките, то от септември месец ще бъде страшно и ще предстои страшно много фалити. Благодарим ви. Следим вашето поведение и, разбира се, реакцията на властите. Днес се гласува големия бюджет на държавата, след като през предходните дни, така след много спорове и след много разисквания, бяха приети бюджетите на Здравната каса и Държавното обществено осигуряване.